Здравейте! В този урок ще ви покажа как да използваме едно от най-често използваните неща в Photoshop. И това според мен е Adjustment Layer, което на български се превежда суловезна настройка. Най-вероятно всички, които сега започват, си мислят, че това става с филтри и че това е най-използваното нещо от Photoshop, понеже там се вижда най-голям резултат и нещо се променя. Както виждате, съм си разграфил платното с слоеве, пълни с градиенти, които направих по този начин. И ги кръстих с това какво ще сложа в тях. Това е оригинала. Сега ще селектирам този градиент тук. И ще добавя нов леер с настройка, слой с настройка. Кръстил съм го яркост и контраст. Брайтнес и контраст на английски. И ще натисна това копче тук, което ще го групира с леера, на който съм в момента, и няма да ефектира нищо друго от нашата картина. Сега той излиза тук в CS5 и CS6. Може да го настройваме. Ако отидем на друг леер, ще изчезне. Ако се върнем тук, ще се появи. Но забележете, ако натиснем тук на самата маска, няма да се появи, така че трябва да натиснем отстрани или тук. Сега променяме яркостта, а тук променяме контраста. Нека да го оставим така за момента. Отиваме на следващия. Цвят и наситеност. Hue Saturation. Тук може да намаля също яркостта. И да променя цвета. Тъй като в момента е черно-бяло, ще трябва да натисна Colorize, за да приеме някакъв цвят. Това е наситеността на цвета. Тук са по-пастелните цветове. Кривите са един от любимите ми слоеве за настройка. С тях може да направите нещо от сорта. Начинът, по който работят кривите, е следния. Отдолу имаме цветовете, които са на входа, а отляво цветовете, които са на изхода. Така в момента този цвят, който е тук, с тази точка, ще го превърнем в този цвят, който е тук. Както виждате, сега като го дигна, ще стане черно. Като го свива, ще стане бяло. Това идва от този цвят и от този. Следващия, който ще ви покажа, са нива, което се превежда Levels. Той е подобен на Curves от гледна точка, че с Curves може също да се направи. Само че тук е по-просто. Мога да кажа, че най-тъмното искам да ми е малко по-светло и най-светлото да ми е малко по-тъмно. Цветовия баланс е любимата ми настройка, когато искам да се занимавам с цветове. При нея променяме баланса на RGB, червено, зелено и синьо, за сенките, средните тонове и светлините. Така мога да кажа, че
Сенките ще са ми зелени. А светлините ми ще са червени. Настройката с черно и бяло може да видим. Първо ще трябва да сложим цвят. Сега всичко, което е червено, мога да го направя по-тъмно или по-светло. Или жълто. Зелено. Нямаме зелено в случая. Тук синьото. И магента. Преливката е доста интересна настройка. Когато натискам върху тази точица и я места, определям как този тон ще прелее в този. Дали да е линеарно или експоненциално. И да променя този. Прага, който поне така си го превеждам, threshold. Прага не е една от най-използваните настройки, но принципно интересен и може да се използва. Да определя къде в нашата преливка да създадем праг между светло и бяло. Обръщането е един от най-използваните всъщност. Искам да ви покажа сега, ако не натисна това, какво ще стане. Настройката ефектира всички слоеве отдолу. Правя цялата картинка. Ако искам да я вкарам, както другите, вижте тази стрелкичка, показва, че тази настройка е за този слой. Ще натисна с десен бутон и Create Clipping Mask. Той няма настройки, но както виждате, бърна бялото и черното. Тук ще демонстрирам набързо как може да приложим слоевете с настройки върху тази рисунка. Не я намерих, когато потърсих стимпънк, но не бих казал, че има достатъчно стим, за да се класира като такава. По-скоро си единствено панкарка на чумбарена, поради това, че си направили грозна татуировка на лицето и решила да убие мъката си, като захапе пората на Алпачина от кръстника и без ръце небрежно я изпуши на фона на дъна платка от правят 8C. Да оставим критиката на страна. Рисунката ми харесва и затова избрах. Както виждате, промених цветовете с настройката черно и бяло. Тук променям контраста и яркостта с кривия. След това показвам как също може да се постигне с настройката Levels. Сложих настройка с градиент. Не че ми трябва, просто искам да покажа как работи върху реално изображение. Тя в крайна сметка създава лошо изпичане на тъмните тонове, което може лесно да се забележи по платката на фона. Всъщност се сетих, че Hue и Saturation може да се преведе като нюанси и наситеност. Надявам се да ми простите, че използвам толкова много чужди, като говоря. От
приблизително 13 години ползвам програмата и в екипа сме свикнали да комуникираме с английските имена на инструментите. Тези навици трудно се изкореняват. Сега слагам настройка за цветови баланс и ще променя цветовете на сенките, полутоновете и ярко осветените части. Опциите на английски са Shadows, Midtones и Highlights. Ще сложа синьо в сенките и полутоновете, а пък в осветените части ще сложа топъл цвят с малко повече червено и жълто. Накрая ще копирам оригинала, който е на първия слой, като дам Ctrl-A, за да обхвана цялото платно. Ще направя слой отгоре и ще дам Ctrl-V за Paste. Ще настроя блендата на този слой да е Color. Това значи, че той ще пропуска само цвета си върху всички слоеве, които са отдолу. Ще смени Opacity, т.е. прозрачността му, за да мога да намаля цветовете и слея с тези отдолу, като същото време запази части от оригиналните разцветки по косата. Сложих оригинал от ляво и новата картинка една до друга, за да може да видите разликите. Тук не става въпрос за това коя е по-хубава. Урока е просто за да демонстрира слоевете с настройки. Ще покажа бързо как да сложите слой с настройка върху определена част от изображението. Първо добавете слоя, както до сега правихме. След това изберете четка от инструментите и с черно рисувайте върху маската на слоя. За да рисувате там, а не директно върху слоя, трябва да натиснете върху бялото квадратче от дясно. А пък когато рисувате с бяло, се добавите от ефекта. Това беше за този урок. Надявам се да ви е харесал. С Богом и се надявам да се срещнем в следващия.